Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и коментари в навечерието на Гран При на Канада. Започвам първо с един коментар на Юрий Динков, който касае предишното състезание в Монте Карло. Той определено не е съгласен с добрите определения към надпреварата в Монако, за това, че е толкова специална, че е толкова трудна за изпълнение от страна на пилотите и така нататък. Според него това е едно сборище на сноби, а самите състезания са безкрайно безинтересни и със сигурност това състезание трябва да отпадне от календара. Значи, какво да кажем? Въпрос на мнение, въпрос на гледна точка, разбира се, но онова, което се случва по време на всяка една Гран При на Монако, е свързано наистина с имиджа на Формула 1 от една страна, защото там по един превъзходен начин се срещат част от най-важните фактори, които определят изобщо съществуването на Формула 1 и винаги е било така. От друга страна, чисто пилотски, не бива да се гледа на състезанията там единствено от гледна точка на атрактивността, като изпреварвания, като развитие на състезанието, така както всяко друго. Наистина, нивото на пилотите в последните години е изключително високо. Те правят много малко грешки, но в миналото дори най-големите състезатели във Формула 1 често пъти са изпускали своите автомобили. Случвали са се безкрайно много вълнуващи надпревари от гледна точка на чисто пилотски грешки, които стават все по-малко. Дори хора като Прост, като Сена, като Нелсън Пике, които и да са големи шампиони дори от 80-те години, да не се връщаме още назад, просто не са се справили с това състезание. Когато човек го види на живо, когато така се докосне до самата надпревара в Монте Карло, смятам, че подобно мнение се променя. Защото когато видиш как един болид преминава на няколко сантиметра, дори милиметра от мантинелите, как това се случва в продължение на час и половина, как тези пилоти са концентрирани, какъв натиск беше упражнен сега, примерно върху Нико Росберг, и той се справи по един великолепен начин. Тогава състезанието придобива малко по-различни измерения от телевизионната картина. Просто, според мен, мястото на Монте Карло е абсолютно задължително в календара на Формула 1. Ако погледнем пак и от политическа гледна точка, това е единственото състезание, което не плаща нито един евроцент такса на Бърни за своето провеждане. Всичко обаче се организира от самите домакини, изграждането на трибуните, те прибират и лъвската част от приходите на надпреварата, всички билети, всичко останало, единствено телевизионните права, в момента се получават от Бърни. Помните, години, десетилетия наред в България това състезание се излъчваше, защото княжеството го подаряваше на българската национална телевизия, за да се популяризира спорт. Надпреварата е много специфична и в чисто спортен аспект аз не смятам, че трябва да се гледа на нея така, както на останалите състезания. Много е трудно в Монте Карло да се спечели, да се постигне какъвто и да е резултат. Да, стратегията е много така определящ още от съботния ден, резултатите в квалификациите, но за мен състезанието е нещо невероятно от гледна точка и на спортната страна на събитията, плюс бизнес елемента, плюс всичко останало. Но разбира се, пак казвам, много гледни точки, много хора има, които смятат и не харесват това състезание, смятат го за анахронизъм. У самите отбори имаше период, в който много се оплакваха, защото за тях е много по-трудно да работят там. Падока е доста далеч от самото трасе. Камионите с гориво са качени от другата страна на улицата, под двореца. Логистиката е различна, хора, които са свикнали да работят в комфорта на модерната Формула 1, защото едно време не е било проблем. Автомобилите са били карани от механиците, за да отият до старта. Сега не е така. Всичките те неща ги има, но състезанието има своето много, много специално място в календара на Формула 1. И между другото, това е едно от състезанията, за което билетите се свършват моментално. Още през януари месец. Аз съм търсил билети за мои приятели през януари, преди години, състезанието пак беше през май, нямаше билети в самото Монте Карло от автомобилния клуб. Исках да им купя билети, тъй че много, много е
различно това състезание от останалите и трябва да има по-различен подход и към него. Но Монако вече е зад гърба ни, предстои Гран-при на Канада и отивам към въпроса на Асен Хаджийски, по-скоро към въпросите на Асен Хаджийски, които са много интересни, пряко свързани с това, което ни предстои. Той пита кой колко двигатели е използвал до момента и може ли това използване при едни в по-голяма или в по-малка степен да окаже влияние върху развитието на шампионата. И следващия въпрос е дали съм интервюирал Фернандо Алонсо и какви са моите лични впечатления. Значи първо по въпроса за двигателите. Действително има разлика в използвания брой двигатели и не само двигатели, от голяма част от екипите в настоящия момент, като трябва да отбележим това, че според новите правила не само смяната на двигателя, но смяната на част от компонентите в задвижващата система на автомобилите водят до наказания, премествания и така натам в следващия етап от шампионата. И така, със 7, вече влизаме в 7-я кръг, до момента, така, цифрите показват следното. Примерно, двамата пилоти на Red Bull са използвали по 3 двигателя с вътрешно горене, по 3 турбокомпресора, по 3 системи за генериране на кинетичната енергия, по 3 системи за генериране на топлинната енергия от турбото. Имат само по 2 електронни блока и по съответно 4 и 3 контролни електронни системи. Значи Себастиан Фетел вече е в, той е с 4 в тези 6 старта от началото на шампионата. С 4 такива компонента при всички случаи с един няма да може да изкара още един, който има право да използва до края на шампионата. Ще има смяна, ще има наказание. Естествено, че подобни премествания на стартовата решетка ще окажат влияние върху развитието на първенството. В същото време при фаворитите от Мерцедес, Луис Хамилтън и Нико Росберг са с по 2 двигателя, 2 турбокомпресора, 2 системи за кинетична енергия, 2 системи за генериране на топлинната енергия, 2 електронни блока, всичко е по 2 при тях. Всъщност няма никакво допълнително използване на какъвто и да е компонент. Натам Фернандо Алонсо също е с 2 в по-голямата част, като той е използвал единствено 3 системи за генериране на кинетичната енергия. При Кими Райконен има три системи за кинетичната енергия и 3 системи за топлинната енергия. Просто там има по един допълнителен компонент в тези 2 аспекта. Изключително много компоненти са използвали в Lotus и двамата, и Ромен Грожан и Пастор Малдонадо. При Дженсен Бътън и Кевин Магнусен също всичко е по 2. Нико Хюлкенберг също всичко е по 2. Просто има някои пилоти, при които са използвани повече компоненти. Така, хвърляйки един бърз поглед, Готиере също е с примерно 4 електронни блока за управление вече използвал, а Камуй Кобаяши използвал 5. Така че при него всеки следващ ще води до проблем. Да, със сигурност тези неща ще оказват влияние върху развоя на шампионата. Хубаво е, че ФИА публикува тази информация, тя е абсолютно достъпна и може да ни ориентира в това какво ще се случи в близко бъдеще. Що се отнася до Фернандо Алонсо? Да, имал съм възможност да говоря с Фернандо Алонсо 2 пъти. Веднъж когато беше пилот на Рено и веднъж когато беше в Макларан. Това беше един уникален шанс, много приятно интервю се получи. Тогава получих възможност от Елен Колби, която беше доста трудна пиарка на Макларан, да чанка, да разговарям с него в Монако, непосредствено преди това прочуто състезание, след което Луис Хамилтън се оплака, че е можел да спечели, а не го е направил. Какви са моите впечатления? Моите впечатления са, че той е изключително професионален в своята комуникация с журналистите по принцип и е все пак от пилотите обаче, които говорейки с нас, представителите на медиите, знаят, че трябва да
да бъде все пак в някаква степен достатъчно открит, за да бъде интересно това, което говори. Тоест не говори само клишета, опитва се да даде допълнителна информация. Не случайно и неговите изказвания толкова често стават повод за коментари, за различни гледни точки. Просто се опитва да бъде откровен. Той е испанец, възпитанието му е такова, че да бъде максимално откровен. Макар че в света на Формула 1 това са така не винаги позитивни ефекти се получават след една подобна комуникация, но при Алонсо, особено когато е фрустриран, обикновено така изказванията идват доста рязко и са много конкретни. В моите интервюта ситуацията беше спокойна, едното беше преди началото на сезона 2006 година. Пак беше в Монте Карло, тогава, когато представях автомобила си, и след това, следващата година, 2007 в Макларен. За съжаление, в Ферари просто не успяваме да получим слот, защото нашия пазар, изобщо интереса към нас е изключително малък. Така или иначе, все пак обаче всички останали в огромна степен са отворени, много така френдли настроени. Иначе Алонсо като комуникация за мен е един от много благодатните пилоти. Винаги има какво да направиш, когато имаш пряк допир с него. Дори и по време на брифингите се опитва да извади информация, която да, той знае много добре докъде може да стигне в поднасянето на информацията, но дори и преди началото на канадското състезание той беше този, който каза: вижте, ние всяко състезание имаме новости, едни проработват, други не проработват. Това е чиста информация. Все пак, нали, никой друг от Ферари, нито Кими, нито Алисън, нито шефа Матиачи, никой не споменава нещо подобно. Така че това е за мен е позитивно и е много важно за това хората и да се гради интерес към формулата. Защото когато никой нищо не казва, обикновено хората нищо и не разбират. Значи Елен Прост каза наскоро: вижте, ние трябва да обясняваме все повече и повече на хората какво се случва, какво изпитват пилотите, какво се случва в техниката, за да има интересно на хората, защото иначе едни коли, които се въртат една след друга, става като оценката за гран-при на Монте Карло. Последен въпрос за тази сесия на Пламен Димитров: има ли желание от други компании, освен Honda, да се върнат във Формула 1, така и било като доставчици на двигатели, и било като заводски отбори? Значи, ситуацията във Формула 1 в момента е такава, онова, което мисля, че хвърлих така доста усилия в последния брой да го направя като картина на усещанията във Формула 1 в момента, е, че тя не дава достатъчно добра популярност в момента. Затова и няма реален интерес. Значи няколко пъти към Volkswagen Group, примерно, се отправят интереси за това да участват в спорта, но те за сега не проявяват интерес. Практически никой, освен Honda, нито BMW имат намерение да се върнат, нито Toyota имат намерение да се върнат, нито Ford в начина, по който работеха преди, за GM да не говорим и всички останали. Просто големите автомобилни компании за момента, според мен, изчакват да видят развитието на цялостната ситуация с управлението на спорта и тогава да взимат своите решения. Много, много е сложна ситуацията и тя не е сложна икономически толкова, колкото с управлението на спорта. Нещо, за което, пак казвам, отделихме специално внимание в този брой, защото това е всъщност тема, която е по-важна дори от битката в шампионата. Някак тя остава на втори план. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси съвсем скоро.